Здравейте, момичета, аз съм Денис 12 BG, а това е Shadowgun Legends. Да ви кажа честно, от колко време вече не съм снимал, може би има една година. Играта е излезна и мислех с нея да започна първото си видео, което да бъде едно ново начало на моя канал, защото понеже от тая една година не съм барал канала си, не съм го гледал, не съм качвал нищо. И реших да пробваме да цъкаме някоя по-разнообразна игра. Не мисля, че ще е много по-разнообразна, понеже половината игри в Google Play, които съм разглеждал, съм играл и съм виждал, са вече почти еднакви. Казвам ви го от опит. Няма смисъл да правят Google Play каквото и да е, защото тяхните идеи са все еднакви. И те идеи там ми се стори малко по-различно, защото по принцип Shadowgun, самата поредица на Shadowgun от игри, има и по-стари версии. А тази е най-новата и ми изглежда наистина малко по-различна, понеже тук си нещо като в сервер, който е пълен с различни други герои и аватари, които всъщност са войници и те също изпълняват мисии и ходят по различни планети, понеже тая игра е на форми. И те ще видите по-скоро какво представлява играта. Дано ви хареса. На мен всъщност много ми хареса, понеже графиките й са яки. Мисиите, когато те пуснат, също са готини. Аз още съм на първите две мисии, понеже аз не съм барал тази игра, оставих я само и единствено за вас, да може вие да се забавлявате. Мисля да направя някъде около 5-6 епизода, за да може канала ми да се оправи от този едногодишен сън, в който аз съм го сложил в този транс. И тъй. Като чили вчера е пачнак, бе. Що ме завежда пак? Трябваше да ми тъмне малко по-бързо, да, ама айде. Така, момчета, мичета. Почваме. Еми го аватарчето. Чайте малко да се оправи, че ще спече. Така. Понеже вече ми игра от таблет, играя си от телефончето. Така. Докато записам малко, какво ще става. Карай, дано не ви запича на вас. Его, нашия аватар. Дон Кихот са казвам, да знаете. Тъй, отиваме при шефа и да го видим какво иска. Обаче да ви покажа първо, преди да отидем при шефа, да ви разведа малко с играта. Тъй, това е гъншопа тук. Може си купуваш всякакви пушки, пистолети, с чми продават всичко така. Казиното не съм го отключил още. Тук продават дюнеричите, много хубави дюнеричите. И казвам честно направо. Тъй, той тук си прави битките, човека. А от тук да ме теглиш кредит, може по-скоро да си пуснеш едно видео и ти дават тези всичките по едно. Код се падне, безсмислена работа. Аз си го правя от мисията всичко. Стига лагване. И тъй. Това тук всъщност, тази статуя, която в момента я виждате, това е един от прелите изобщо в цялата игра и той е възсвещен там горе на тази статуя. Демек може и вие някой ден да се качите на тази статуя. Така, това тук са облеклата, армора, всичко е окей, нали? Това всъщност още не съм го включил. Не го знам какво ще бъде, но сигурно ще е интересно. Така, отивам при нашия човек да го видим какво иска днеска. Да го видим каква работа трябва да му свършим отново. Отиваме на мисии, окей, бате. За този пистолет да се борим. Тук има джемчета, парички, това. Добре, мисля да се бия за този пистолет, бате. Не знам къде ще ме изпрати отново. Така. Чета да пуснем поне малко звука, бе. Това не се чува нищо. Ей така. Да не ви пречи на вас и на мен. Аз забравих. Добре. Аз сега направо да отим на мисиите. Кой ще кажеш, братле? Ще му пускаш ли? Айде, пич. Чакай малко, трябва да отим планетата. Така. За сега има 4 планети. Тия 4 планети, аз съм включил само едната. И съм минал първата мисия. Така. Ще отидем обаче сега, се оттеглим малко от главните мисии и ще отидем на една друга мисия, понеже този пистолет ми харесва. Ще го вземем като за още едно оръжие, което да ми върши работа. Така, последната ми идея беше за тази игра, че се е направили все едно, как да кажа, са си изхвърлили ръцете буквално върху нея. Изплюли са. Понеже няма нищо по-различно.
Единственото различно нещо е, че има други аватарчета, които играят мултиплеер. Това е. Всичко е еднакво, да ви кажа. Затова гледам да качвам игри, които може би тегля от други сайтове, които даже и може да се каже, че не са за Android. Така, това съм аз, бате. Айде, екшена почва. Гледай какви жълти ръчички имам. Така, тук вместо ние да си имаме контрол за стреляне, то по-скоро то има контроли за стреляне, обаче само дето аз съм си го направил, пушката ми директно да стреля, бате. По-лесно ми е и по-интересно. Те летящи са много гадни, внимайте тях. Като дойда до тебе, буквално гръмата. И да ви кажа честно, играта по-скоро е взела за енеми геройчета, които трепим. Много приличат от новия филм Предатор, ако сте го гледали. То още не е излезно, да, ама забележете. Не тия, които са с гъновете ми, другите се срежат. Просто много приличат на тях. Имам чувство, че тази игра е спонсорирана, може би, от филма. Така. Не, че съм хейтър, че обаче наистина. Google Play са няма работа. Всичко е почти еднакво. Вече не знам колко път ще го повторя, но всичко е почти еднакво. Само тази игра, дето ми харесва повече. Така, цак. Его мен. Да ви покажа другите пистолетчета. Взех си един снайпер, много е хубав. Его, цак, всичко оправено. Само дето няма му шупа дисплея още рано. Това ми е стария пистолет, аз искам нов, защото понеже той е много слабичък, като много бавно го презарежда, всичко му е бавничко. Така, да сложим флашката, айде готово. Иначе бе, гледай коста. Живеем на хубаво място, така. Няма да се прицелваме, още да отидем тук. Аре, брачели, къде сте? Екшен искаме, видите. Екшен па ясно, да. Аре, трябва нагоре. Не мога да го натиснем от бута. Ха-ха! Батигата, значи. Опа! Тук сме. Момчета. Аре, бе. Оп. Нещо ми зацепи. Готово, бате. Ще вземем един снайпер да го цъкнем. Там. Аре, бе. Не мога го заредим. Чай го презаредя тогава. Сега ще ги цъкаме така. Аре, един хедшот. Не, ще цъкнем това. Добре. Окей, перфектно, взехме си буска. Не ме стрелите, бе. Жалкото е, че не може да скачаш тук и не може да кракаш. Добре. Те го правихме. Дай сега си пистолет, ще играем, бе. Кой това там, бе? Това направо ми взе окото. Това са някакви такива скрити в играта. За тя момчета ви говоря, дете са долу. Вижте ги. Изчезва. Много бързо умирате и се разграждате, бе. Това ви и на вас биологията. Много бързо работа са. Бързи са. Още един ли остана? Чай го мерим. Готова те. Това наш самолет ли е? Ако е наш, няма се очудя. Много бързо свърших мисълта. Добре, момчета. Само дето искам да съм сигурен, че не мога. Още съм малко левел, още съм. Да видим. Опа, не часа, бе. Да видим клипа. Окей. Момчета на мечта, мисля, че това ще бъде като за първото клипче на игричката. Дано ви е харесало. На някой, ако по-скоро на някой, ако му заприлича на някоя друга игра, може да пише в коментарите да каже коя е. Понеже вече искам да знам да снимам на различни игри, понеже всички са еднакви. Добре, това мисля да бъде за клипа. Дано ви е харесало, абонирайте се за мен и до скоро!